Зябче, дай да го правим. Да го правим? Ама къде? Presento como el que está matando ahora. Yo soy el Diamond Danger, el dinámico. El dinámico. El dinámico. El dinámico. Виж за момент стаята след тебе лудница е. Да, и ми харесва всеки момент. С теб е съвършен. Целувките до входа, дрехите по пода. Как да ти кажа не? Колко време сме се търсили, всички следи по мен. Ти си ги оставил, няма как да спрем това. Дай да го правим първо на маса, дай да го правим после на тераса, дай да го правим дома на тавана, може на дивана, даже и във вана. Дай да го правим първо на маса, дай да го правим после на тераса, дай да го правим дома на тавана, може на дивана, даже и във вана. Пипнеш ли ме, пулса ускоряваш само с ръце. По-добра ме правиш всеки момент. С теб е съвършен. Целувките до входа, дрехите по пода. Как да ти кажа не?